исках да направя най-якия възможен подарък на Терцата и да му направим за 14 февруари да му намерим гаджет тук в подкаста. Обаждам му се на супер ентусиазиран. Терца, имам супер яката идея за теб. Айде ще ти намерим гаджет по подкаста за 14 февруари. И той, не. Печен Терца. Викам, защо бе човек? Ами това е супер лузърско. Мислите ли, че е лузърско да намерим на Терца, на някого гадже в подкаста? Ми аз, ако бях сингъл и то дълго време сингъл, бих искала в някакъв момент някой е така просто да ме накара да се мобилизирам и да, да направя нещо по въпроса. А при все, че си момиче и момичетата им е супер лесно да си намерят гадже, а на момчетата им е супер трудно, защото ти, каквото и да си направиш, тиндър да си направиш, почнат да те заребят. А в бар да отидеш, всички ще налазят. А пък ние, каквото и да направим, никъде няма никакъв шанс. Не отговарят. И да знам, мислих си, че това... Ти, между другото, е яко, че вече сме го правили. Не сме аматьори, да кажеш, нали, на Терцето за първ път ще експериментираме. Не, на Жоро пича, гледайте как беше на Кефен. И да. Проработи. Ага. И проработи. От всяка. И не знам, според мен е готина идея, защото първо, че е наготово, не трябва да се занимаваш. И второ, че си е преживяване. Аз бих се изкефил да... Ами, аз разбирам Терцата, защо не иска. Аз също може би нямаше да искам, ако бях на негово място, въпреки че, нали, смятам, че понякога човек има нужда от мобилизация външна. Да. Но да, малко е гадно отчаяно да те е такават на търк. Малко е. Ама от друга страна. Има едни моменти, дето вече може от опит да кажа, че приемливо. Него няколко пъти сме го разигравали на търк. Ами, да, ма не е ли всичко по тази схема, хора? Защото тук, айде, тук го пушваме малко по-силно. Обаче не е ли ти да си намериш гадже, винаги, винаги, каквото и да правиш, е нагласено. В бар да отидеш, там седи една мацка на бара и седи и очаква ти да влезеш, за да започнеш да я зарибяваш и да я черпиш. Ако го правиш в Tinder, цялата апликация е само за това, за да си хванеш на някой за, за секс или за гадже. Да, и ти трябва изключително много да внимаваш как точно се презентираш. Нали, ако си в бара, трябва да си някакъв готин, направен с хубавите дрехи, чист и така нататък, за да можеш да се презентираш по-добре. Да. Обаче, те ако зарибяваш в Tinder, може да си седнал в тюела си, зависи работа в ръка, окапан с майонеза, с спортник бял, окапан целия в майонеза. За едно петно от кафе. Да, и така. Това не е търговски вид, и никой няма да ти петно. Пише така. В Tinder ли? В Tinder, не, да. Не, вкъщи, като и пишеш. Ти си такава вкъщи, но... Но в Tinder си плея. И пишеш, аз току-що съм си облякал новия смокинг. Продадох един биткоин, защото много ми върви криптото. И същия момент ти капе майонеза е така от лицето върху... И същия момент се чува... Ако беше така на Pornhub новията, че съм събрал вече. Тъй, че абсолютно всяко нещо е. Ние и тримата, за съжаление, сме обвързани. И в момента не можем на един но от нас. Но пък сме да много добри в това да даваме съвети, да, да се бъркаме да в чужите. Да наливаме акъл. Така че... Ами, ние не знаем се... как се случат нещата. Не ни ли се получава? Не е ли това, че сме обвързани? Перфектната гаранция, че знаем как стават работите и трябва да ни се доверят. Или просто е станало веднъж и вече се държиш с всички сили да, за това да, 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 и не го изпускаш. Това се едно стреляш в тройката, вкажеш там, е, Джордан, ела ти покажа как се стреля. Добре, вие ако бяхте сингъл сега, как щяхте да се търсите гадже в момента? Аз със сигурност нямаше да ходя в Tinder. Аз със сигурност щеше на 14 просто да изляза на бар някъде и да, да се бутам там. Защото това ти е най-сигурният залог според мен, нали, в Tinder. Там според мен си едно и също постоянно all the time. Обаче в, на 14-ти в бар, там вече си, нали, жените, които са там, знаят, че са там. Не са там, защото тази вечер, точно понеделник вечерта им се излиза да пият. Ами... Аз говорих днес с една позната и тя казва, нали, ми то в Tinder като си, то е много забавно, защото постоянно ти излизат нотификации. Да. Викам, може би в женския Tinder е така, в мъжкият Tinder не е така, буквално никога не ти излиза нотификация. Да. Буквално зависи може как повече... изглеждаш. А? Зависи как изглеждаш. Е да, зависи как изглеждаш. Получаваш нотификация, мач, Gmail.
Повечето тук в Комари клуба не сме от телето, ще получаваме по милиони нотификации. Аз никога не съм ползвал Тиндър, между другото. Не можах да го откъм. Аз съм ползвал само за един ден и се мачнахме с Боми, скарахме се в Тиндър и повече никога не съм го използвал. Ей, ти що имаш Тиндър? А ти що имаш Тиндър? Повече никога не съм... Не, ние преди да станем гаджета. Но оттам нататък никога не съм го използвал и като примерно в бекстейджа влезе някой, който си има Тиндър, да речем Ники Банков. Mm-hmm. И е супер забавно да му превъртаме и да му даваме съвети. Това ни е редовното забавление, групово превъртане на Тиндър и оценяване на мацки. Генгбенг на Тиндър. Ама не ги оценяваме колко са горчи. Примерно, колко е вероятността да ме пусне. Точно. Въобще ще се занимават ли заедно? И дали не е платена? И такива критерии слагаме. Добре, ами... Дайте сега, вие ако сега бяхте, как щяхте в бар, какво ще правиш бар. В бар, човек? Ти си загубил вече възможността си за бар. Ти си първо на 30 години. И чакай това, малко. Чакай, какво това? Защо ме обиждаш така? Какво да не сме умрели вече, тук като сме на 30? Да. Ами 30 вече не си е за барове и дискотеки възраст. По принцип, да. Значи жалкарство доброволно... е, ако кибичиш в барове и дискотеки. Е, не да кибичиш, ама да отидеш бях... веднъж да направиш един удар бях и да си тръгнеш. Бях студентски в това с шотовете, дето е, и си чувствах много тъпо. В смисъл, наистина бях много... Кажи с кого беше там. С брат ми. Който е на колко години? На 18. А, така. Ама това е по-бързко заведение, там ходят само малки, нормално е. Е, там то студентски си е по-бързко. Трябва да отидеш някъде вече да седнеш с кожа на мебел, опора да пушиш уиски от държава. Да. Ама в такова място няма си намериш мацка. Ще намериш много бързо точно там, ако отидеш. Е, да, ама там трябва... Само че трябва да плащаш за нея. Да, точно, да. Това е. Което не е проблем. А пък другите барове, които са пълни само с 30-40 годишни, това е тъжна картинка. Какво правят тия 30-40 годишни? Еми, какво правят човек? Разказват си на успеха на живота си, най-вероятно вътре. Защото ето сега ние нямаме възможност да отидем в бар, защото сме... Само фантазираме. Защото или сме заети и бачкаме, и сме във връзка и така нататък. И ходим на работа в бар. Да, ходим на работа в бар. Да. Тъй, че аз си мисля, че ако... Ти си сингъл в днешно време, мъж, сингъл мъж, така. В днешно време и откажеш съвременните технологии за хващане на гъд, ти ще си умреш сами. Потъваш човек, там. Смисъл да. Смисъл, тъпо е малко, че това класическото, нали, е така да срещаш някой, ей, какво стана, и сега ако заговориш някой на улицата, ще като е, бега, наркоман. Дали въобще се е случвало това някога, да заговаряш е така хора и да стават връзките по натурален начин, или винаги е било фейк всичко, винаги е било нагласено, е, защото вие забравяте... Фейк? Чакай сега, ние как се запознахме с теб в университета, това фейк ли е? Да, това... Е, това не е среда, защото среда. Ти до сега твърдиш, че всяка среда, бара или Тиндър или каквото и да е там, то е създадено, за да може хората да се намират, да се събират, да... Не забравяй, че в днешно време даже и на университет не хорат младите. Да. Добре, окей. Тоест но... това отпада. На работа половината не хорат в офиса, защото са home office. И това отпада. Но да, иначе университет, училище, работа, това са ти естествените места, където да си намериш. Обаче работата е обратното на Тиндъра, защото докато в Тиндър, хайде, намери си бързо нещо, е бане. В работата шефа седи и ти казва, и в никакъв случай да не се ебете. Да, което е допълнителен стимул да го правиш. Да, защото е сладко. Защото като малка са ти казали, тия бомбони няма гедеш. Те са тук в шкафа за винаги. И хора са да не се ебат в комери клуба персонала. Трябва да кажа, айде, вие дайте, ебете се сега, хванете се. Още на интервюто. Вкарай го. Това ли? Тогава няма да стават нещата, така ли? Не, според мен, каквото и да правиш смисъл винаги. Ако си... Не, не знам, на работа е много такова едно, защото наистина има, нали, забранено е леко, обаче от друга страна си на работа. Смисъл, аз съм го правил преди, но сега вече съм против това нещо, нали. Има една приказка, там къде си вадиш яденето, не. Това съм го казал на Бога. Тегаво е, да, защото ако нещо се скарате и такова, всичко се преебава. Абсолютно, да. И преебавате и работата на другите, защото има хора, които работят с вас и трябва да ви слушат драмите и така нататък. Смисъл да ви гледат там, че сте се изпокарали, нали, защото сте се нашили. Ами значи вече нашиеш ли се там двойна отговорност? Да. Може да не късаш, защото не искаш да скъсаш този човек. Може да не късаш по други причини, но може да не късаш и заради шефа.
И си кажеш, аз то човек не мога го понасям, ама шефа е казал, сега веднъж като се хванете на хора, ще го играете до край. И седиш, представяш си заради фирмата си да не късаш с гаджето си. Защото аз съм бил свидетел на много, особено момичетата, които си измислят най-невероятните причини да не късат с някого, с когото казват, че искат да късат. Както една твоя приятелка, която, ако си спомняш, ти беше казала, ми той живее у нас, ма сега какво да му кажа, нали... То това е нави град. Казах му, че късаме, връзка... той не го прие. Представяш? Просто искаш да се откъснеш от някого, обаче той не иска да се откъсне от теб, да, и на теб не ти гадно. Се занимава достатъчно, да, за да се откъсваш, да, и просто си седите. Защото тя реално не може да го хване за краката и да го изфърли. Да. Той може не, обаче тя не. Добре, ти искаш да скъсате, но си мека душа. Така. Казваш на партньора си, ами всичко хубаво, обаче просто не се получават нещата според мен. Искам да скъсам. Mm-hmm. И тя или той казват, ами, добре, ма, аз не искам. Оставам тук. И ти смека душа. Какво правим в такъв случай? Колко време може да го разтъкаваш това нещо? Според мен много. Колко много? Ми, може и до години да се стигне човек. В смисъл, има хора, които познавам, дето са били в такива връзки, дето просто навика човек вече толкова си свикнал, че де да знам. Некак си нямаш, не ти се занимава, както каза Боми, да напълваш още и още и още. Казва си каквото има да казваш и то си продължава по същия начин. Добре, ама... Може би крайният вариант е да доведеш, примерно, ако си някакъв мъж и си скъсо с приятелката и тя се изнася, водиш някаква пред нея там и нали, става вече най-бруталният скандал и тогава... Чакайте сега за Свети Валентин говорим, не дейте за късане. Да, ние много, такива, много отидохме. На... Еми, добре, хубаво. Като говорим за Свети Валентин, да, дайте да поговорим за единствената невероятна любовна история, най-голямата любовна история на този свят до този момент, която се е случва. Това на Жоро и Христина. Така. Които пичове, който не знае да гледа нашите подкасти, Жоро и Христина са нашия проект, любовен проект, който създадохме. Любовно бебе. Любовно бебе, който чакаме сега бебетата, но не знаем какво се е случило всъщност, откакто идваха в Комери клуба, не са коментирали под подкастите и аз леко почвам да се притеснявам. И вчера писах на Жоро, че ще се свържем с него, да се чуем, да разберем какво става. Обяснете с 2-3 думи само историята и аз да звъна на Жоро през това време. Ами историята на Жоро и Христина беше много романтична. Миналата година Жоро, загрижен наш фен, се свърза с нас, за да разкаже, че се е срещнал с едно момиче преди 2 години в един магазин, в който е работил. Тя е била клиент там, харесали са се, тя е идвала много често, говорили са се, разменяли са си книги дори, разбрали са, че имат общи интереси и че си допадат. Обаче е дошла пандемията и момичето, Христина, е спряла да идва. И Жоро 2 години по-късно, много тъжен, се свърза с нас, защото не може да я забрави. А да, защо се свърза с нас? Защото са един от общите им интереси е бил, че са фенове на Комеди клуба. Та Жоро се свърза с нас и каза, единственото, което си спомням е, че се казва или Кристина, или Христина и е от Хасково. Ти гледа ли го целият подкаст? Да, бе, всичко? Да, всичко съм гледал. Супер яка история. На кефи ли те? Естествено, че ме на кеф човек. Жоро е плеер, аз ще му кажа, ево, защото наистина е играч. Само тази част, че ето 2 години му е било тъжно, според мен останало е на теб. Кой ти беше любимия момент от цялата история? Любимия ми момент беше, когато намерихме Христина и се оказа, че наистина е тя и тя потвърди, каза си нейната гледна точка и вече беше. За мен тогава беше ясно, че ще стана. Аз не можех да повярвам, между другото, че успяхме толкова бързо, защото ние буквално, защото Жоро казва, аз години я търсих, брат, ама няма как, няма начин. Да. И тук пускаме и за Стилянчо за може би за 20 минути да я намерил, да, нещо да. Такова. И на 20-та минута Стилян ми каза, това е Христина, пращам я. А междувременно и на Христина много хора вече бяха пратили, че да. Тук се търси някоя. Да, да. Това му реално любов бе, човек. На мен най-любимия ми момент е, че Христина си работи в ресторанта в Хасково и най-редовно отиват хора вътре в ресторанта и питат, а извиняйте, тук е Христина, коя е? Това е много такова смисъл.
Не го правете. Само тъпто е, че някой я джуджват. Аз не мога да повярвам пък, че имаме наши фенве, които гледат този подкаст и са... Ама според мен международният приятел е измислен. И то вече като се е разчуло и те може и да не са фенове на подкаста, обаче нали знаеш, като споменат твоя град някъде, още повече пък ако споменат човек, който познаваш от твоя град, някъде и после нали, достига до теб по някакъв начин и вече има такава според мен градска молба. А виж тя се запозна тук с един през един подкаст и го намериха. Ами на момичетата може да им е неприятно. На пичовете много се кефат на такива. Те сигурно отиват значи... всичките стенски на Комеди клуба там. А тук ли е Христина? Христина, видя ли червено лого, директно отива тя. Тениска на Комеди клуба и на Джордж Орвел една книга носа. Абе ми, Жоро, как ще я пази по този начин? Ние сме рекламирали тук в подкаста. Пускали сме снимка, че топ да си купи пистолет. Да. Добре, айде давайте направо да му звъннем в такъв случай и да го питаме Жоро какво мисли. На Жоро Газара. Добре. Звъня му. Жоро и Христина. Звъня. Жоро и Христина ли се казват? Да. Дали ще вдигне?